Здравей, България продължава с обещаното гостуване на турския посланик у нас, господин Сюлейман Гьокче. Господин Гьокче, заповядайте. Здравейте. Здравейте, заповядайте. Настанете се и вие тук. Заповядайте. Всъщност, причината да бъдете в студиото ни е датата. Точно година след опита за преврат срещу Ердоган. И до ден днешен, господин Гьокче, анализатори питат дали това не беше инсценировка на Ердоган, за да може да намери легитимен начин да се разправи с критиците и опозиционерите си, или това беше автентичен опит за преврат. Right. Well, good morning, добро утро. Thank you very much again for this opportunity, and it's great to see you. И на нас ни е приятно. Слушаме ви. Thank you. Well, of course, it's a very important date. It's the anniversary of the thwarted coup attempt in Turkey a year ago. Разбира се, датата е много важна, сериозна. Тя отбелязва годишната от проваления опит за преврат в Турция. We had a very eventful year, eventful time. Тази година беше наситена със събития. And we are prepared to brace the first anniversary. И ние сме готови да отбележим първата годишнина от този ден. Now, answering your question, в отговор на нашия въпрос, I think I should put this into perspective. Искам да представя цялата ситуация в контекста. This was a coup attempt against the constitutional democracy in Turkey. Това беше опит за преврат срещу конституционната демокрация в Турция. President Erdogan is an elected leader. Президентът Ердоган е избран ръководител на страната. Democratically. И това е станало с демократични избори. And he's just part of this whole thing. И той е само един елемент от цялата структура на държавата. Now, I brought something to share with you and also to share with your viewers. Донесъл съм нещо, което искам да покажа на вас и на вашите зрители. This is a keepsake. Това е един спомен. A stone from the marble facade of the Turkish parliament bombed. Това е камък от мраморната фасада на турския парламент, който стана обект на бомбена атака. And you see the place over here. This is the central courtyard of the parliament. Това е централният двор на парламентарната сграда. So the national parliament for the first time in the history of Turkey was bombed. Така че за първи път в историята на Турция е бомбардирана сградата на парламента. And of course the presidential palace was attacked. Също така имаше атака и срещу президентския дворец. As TV stations and newspapers opposing or supporting the government were also invaded. Щурмувани бяха сградите на телевизионни станции и радиостанции, които работеха и в подкрепа, и в опозиция на Ердоган. So it would be a narrow interpretation if you put it was an attempt against President Erdogan. It was not. Така че ако представите ситуацията като опит за сваляне на Ердоган, това е твърде стеснена интерпретация на събитията. Second thing, it was not a military coup by definition or by nature. И второ, което трябва да се отбележи, този преврат не беше военен преврат по дефиниция и по своето естество. It was a putsch, a violent attempt composed of different components and structures. Това беше един путч, който имаше съответните характеристики и беше насочен към различни структури. И днес има анализатори, включително излезе изследване онзи ден на Стокхолмския център на свободата. Сериозно обследване на обстановката в Турция в продължение на една година и там анализаторите твърдят, че всъщност не става дума за истински преврат, а само за създаване на претекст за кампания и преследване на критиците и опонентите на Ердоган. Знаете, през изминалата една година хиляди журналисти, учители, военни
разследвани, изобщо критични към Ердоган, бяха арестувани. Арестувани, разследвани, съдени. Well, I find it insulting. Това за мен е обидно. With due respect. С цялото ми уважение, I do not know who these analysts are. Не познавам тези анализатори. But I heard those analysts exactly a year ago in your TV station as well. Но точно преди една година, в деня след опита за преврат, чух такива анализатори дори от вашето студио. You are showing graphic images right in the background right now, yes? Вие показвате ужасяващите сцени тук на нашия фон. 250 people died. 250 души загубиха живота си. In defense of democracy. В защита на демокрацията. 2,200 were either injured or maimed. 2200 души бяха ранени и осакатени. Hundreds of children orphaned. Стотици деца останаха сираци. Immense pain was taken to stop this atrocity. И срещу тези зверства бяха понесени огромни болки. Do you bomb your parliament as part of an organized, conceived, if you like, drama? Нима някой I take it as an insult to my intelligence. Нима някой би дръзнал да бомбардира собствения си парламент, ако ще прави такива привидни действия. За мен подобно твърдение е обида за собствения интелект. Усещането отстрани понякога знаете ли какво е? Хората, които живеят в Турция, нямат право да не харесват Ердоган и ако не го харесват публично, са арестувани. Така ли е? Включително този ден има случай. Бащата на баскетболиста, който сравнил Ердоган с Хитлер, и баща му арестуван, освен баскетболиста. Well, he was a... Come on. I think you are referring to a particular man. Now, let us expand this. I think you are referring to a particular man who is a member of this Fethullah Gülenist terrorist organization, which is behind this bloody coup attempt. Нека да изясним. Мисля, че говорите за един човек, който е член на фетулхистката терористична организация, която е обвинена за организирането на този преврат. Fethullah Gülen. Говоря за организацията на Фетулах Гюлен. This is an organization which is behind the coup. It's a terrorist organization. Това е терористична организация, която стои зад организацията на този преврат. They kill their own people. Те убиват дори хора от собствените си редици. Without discrimination and at gunpoint. Те убиват хора, мирни хора от упор, безогледно. And all this thing is coming from comfortable armchair politics. И всичко това проистича от една удобна политика, която се води от кабинета. We have the facts established. Ние сме установили фактите. And evidence. Има доказателства. Footages. Има кадри. Има показания. All the connections. Връзките са ясни. I think it would be better for good journalism to, of course, have the difference of opinion, which is perfectly fine. И мисля, че професионалната журналистика, разбира се, трябва да разглежда различните мнения. Това е нещо разбираемо. But it's more important to speak after truth. Но много е важно да търси истината. Now, let me give you some figures. И нека сега I think you were about to ask that. Да ви цитирам малко данни. About 169,000 people were investigated so far. Мисля, че вие щяхте да ме попитате на точно това. До момента са разследвани 169 000 души. Out of this number, от тях 50,000 roughly are apprehended and arrested. Около 50 000 са задържани или арестувани. The rest were released. Останалите са освободени. And they were returned to their jobs and everything else. И те са се върнали към нормалния си живот.
Изненада ли се управлението в Турция от многолюдния митинг, опозиционен митинг на критици на Ердоган от миналата седмица? Твърди се, че 2 милиона души са се събрали, за да кажат не на управлението на Ердоган. Всички те ли са гюленисти? Всички те ли са членове на неговата организация? No, let me explain. I think... Нека поясня. All of these people, in the first place, were participating in the public rallies after the thwarted coup attempt last year. Всички тези хора взеха участие и в публичните демонстрации, които бяха проведени след проваления атентат, проваления преврат. That's the first thing. Secondly, after the thwarted coup attempt, because it was a huge thing, and everybody knows this. I'm not here to convince you on that. It's all evident. Мащабите на този опит за преврат бяха огромни и това е факт. Няма нужда да ви убеждавам. State of emergency was declared. Беше обявено извънредно положение в нашата страна. As in France. Същото, каквото се случи и във Франция. And it has been enforced for the last 1 year. И в продължение на една година то се прилага. Now, let me finish. И нека да продължа. This is not going to last forever, of course. Естествено, това извънредно положение няма да продължи до безкрай. But this was an extraordinary time. Но това са извънредни обстоятелства, which requires extraordinary measures. Които изискват извънредни мерки. And I gave you the number. 169,000 people were investigated. Цитирах ви статистиката. 169 000 души са разследвани. More than 100,000 of them released. И над 100 000 в последствие са освободени. So it is important. Well, look, this is a national security threat for Turkey. Point. It's clear. Съвсем ясно е, че това деяние беше заплаха за националната сигурност на Турция. But Turkey is a democratic country. Турция е демократическа държава. We are trying to strike the right balance between freedoms, democracy, freedoms, and security. И ние се опитваме да постигнем точния баланс между свободи, демокрация и сигурност. Позволете за срещата Ердоган-Борисов, широко отразена в България, не знам в Турция, обърнаха ли внимание. Защо не присъствахте на срещата? Well, it's a technical matter. Технически въпрос е това. In the Turkish practice, ambassadors attend, by definition, by rule, the presidential visits. По дефиниция, по правило, посланиците присъстват на президентските посещения. So it's not a must for an ambassador to be present during visits at different other levels. Така че технически е въпросът, не е задължително посланика да присъства на другите посещения. Нека се твърдение, че не присъствате, защото сте помолени да не присъствате заради подкрепата ви за партията на Лютви Местан. Да не се намесва тази политическа партия в един разговор между Ердоган и Борисов. No. This is utterly irrelevant. Това е абсолютно несъотносимо към темата. No, nothing like that. Нищо подобно няма. I have read and heard, statements, and of course, in your station as well, in your channel. Аз съм запознат с твърденията. Те са изказани и от вашата телевизия. I am telling you comfortably what the practice is. Но ви заявявам съвсем спокойно каква е практиката. Let me give you an example. Нека да дам пример. I have huge respect to Prime Minister Borisov. Аз изпитвам огромно уважение към министър-председателя Борисов. Това не е лично отношение. And he has been to Turkey a number of times. Той многократно е посещавал Турция. And I was in Turkey in only one instance during these visits. И аз съм бил в Турция само веднъж по време на неговите посещения. Разбрахме ви. Втора среща е имало наскоро между Ердоган и Борисов. Знаете ли каква е била темата? Първата, за която ви питах, беше широко разказана.
От Министерския съвет обявиха, че ще се срещат отново с... Министерския съвет обявиха, че отново Ердоган и Борисов ще се срещат на енергиен форум, който беше проведен в Турция. Okay, so you're referring to the World Petroleum Congress, which was last week. Yes. Говорите за конференцията, Световната конференция за петрола миналата седмица. That's right. Yes, so what's the question? Какъв беше въпросът? Знаете ли темата на разговор между тях двамата? Нищо не се разбра. Ердоган, Борисов, какво си казаха? Нещо, което засяга България и Турция. Well, actually, yes, of course. Actually, Prime Minister Borisov made a statement and he gave some insight about this actually in his speech. Министър-председателя Борисов в своята собствена реч коментира засегнатите теми. Well, look, I think it was a very important conference. За мен тази конференция е много важна. There were about 20,000 participants. С около 20 000 участници. Let me give you the numbers. And it happened at a time when Turkey is quickly, very fast, normalizing after the failed coup attempt. И тя беше проведена в момент, в който Турция бързо се възстановява от проваления опит за преврат. You must understand one thing. И разберете едно. This coup attempt in Turkey was not a joke. Този опит за преврат не беше нещо дребно. And it has an impact on international security. Той оказа сериозно въздействие върху международната сигурност, енергийната сигурност. And whatever happening is in our region, which was also an interest for Bulgaria. За всички събития, които се случват в нашия регион, които по някакво отношение засягат и България. В хода на тази конференция беше обсъдена и енергийната сигурност. И тя е от голямо значение и за България. Много ви благодаря. Посланик Сюлейман Гьокче беше наш гост.